Здравейте, аз съм Емо и финиширам на Когама World Racing. Просто е много лесно да победиш. Ето сега ще ви покажа как да победите. Много играчи. Ето една хубава кола. Оп. Това, че са ме изпреварили и ми дава право да изоставам. Няма изпревариш днеска, нито утре. Това ми е любимото. И тук съм печелил над 5 пъти. И е нямало спорван финал. Малко е трудно да караш, но се свиква. Тук повечето правят грешки. Тук, когато излетиш, трябва да направиш така, за да спечелиш предина. И трябва да се внимаваш да не се блъскаш в завоите. И е най-важно да вземаш флагчетата. Как качих колата. Много е лесно. Това, че другите имат преднина, не означава, че ще загубя. Защото повечето тук правят грешка. Когато си засилен и тук малко трябва да понамалиш. Иначе ако паднеш, колата ти ще се взриви. Ето като оня, видяхте ли? О, тук пак има някаква експлозия. Идва малко по-трудната част. Тук повечето се лъжат да намалят. Но не трябва да се лъжат. Тук дупката. И готово. И още съм. Сигурно не съм първи, но някак всички настигна. Това е про техника. Оп. Тук трябва да намалите, иначе ще се ударите. Тук трябва да внимавате. Много е опасно. Казах ви. Опасничко си е. Но пък с тази червена кола ще успявам. Няма да изгубя, шестима сме. Странно как. Преди малко бяхме 14 и победих. Малко е трудно, признавам си. Но тук много рядко ми се е случвало да става така. Това е защото не съм достатъчно засилен. Вау. Вау. Че гадно. Сега тук малко внимателно и готово. Тук е безопасно да правите така. Тук трябва да дадете малко назад, че може да се блъснете гадно. И сега тук малко скучни стълби. Предпочитам да ги мина пеша, но тъй като малко бързам и в пеша няма да е добре. Така, флагче. Тук малко трябва да внимавате. И излитаме. И тук пътя е прав. Тук малко трябва да внимавате. Ето, много добре засек завоя, защото е много тесен. Повечето биха намалили. Да, още са шестима. Тая кола трябваше да взема, много е бърза. Тук е най-важно равновесието. За малко аз съм блъснал. Програма е много хубава игра.
За тези, които не са играли, аз сега виждат крипчето. Ви препоръчвам. Има всякакви програми. И ако забравя края на крипчето, да ви кажа, че ще снимам и в други програми, как побеждавам. То не е трудно. Това е малко гадно. И сега тук така е много яко да правите. Той ще ви изведе към победата. Тук трябва да внимавате с лавата, но в общи линии е много лесно. Малко сблъскате. Тук трябва да внимавате. Малко газ, но трябва да внимавате. Защото може да ви се взриви колата. Тук много трябва да внимавате. Не трябва да се доближавате до ъгъла, защото ще паднете. Аз малко се доближих, но нямаше как да падна. Как го хванах. Изумително лесно е. И сега тук направо напред. Тук ни давайте спирачки. И тук мога да си поизмамя. Не ми се получи. И край за убиване. Да самоубиеш. Но знаменцата запаметяват. Чак тук ли? Сега сме петима. Нещо не ми се получава това. Но пък е много яко да учиш точния момент. Иначе трябва да го минавате 5 часа. Препоръчвам ви да го минавате 5 часа, защото е много трудно. Аз когато за първи път го минах, ходих до края. Ходих до последните кори и след това беше много трудно. Тук не трябва да намалям. Тук мога да се покача. Не стана. Но понякога го правя. И малко попрескачам от пътя. Много е яка играта и въобще не забива. Просто ви трябва хубав лаптоп или хубав компютър. В моя случай аз играя на компютър. Ще взема тази жълта кола. Тук е най-трудната част. На повечето им е много трудно. Тук не трябва да сте много засилен. Така. И сега леко давате назад, за да се спуснете леко. За да не се засилвате. И тук малка засилка и готово. И в дупката. И готово. И продължаваме. Така. И почти сме накрая. И тук трябва да внимавате да им ви изхвърли. Че много гадно тролва. Тук съм ходил, защото колата ми се беше взривила. Тук трябва да вземете знаменцето и тук в дясно има кури. Много яко. Но аз ще взема полицейската. И сега тук около 30 секунди пътуване. Приблизително 30 секунди. И сега само трябва да се отпуснем на пътя. В момента сме 4. Странно. Има такива, които го минават за 21 минути. Защото правят грешки и грешки. Като го минете 3 пъти, ще ви стане малко скучно, но след час-два ви гарантирам, че пак ще искате. Тук знамето. Така мога да направя. И победа. Бум. Аз победих. За 9 минути и 7 секунди. Много е лесно. Другите ще им отнем време. И тук си изберете каквато си искате кола. Аз ви препоръчвам ето тази, защото вдига много. Или пък тази, защото много ми харесва. Избирайте си колите. Това е сега от мен за Когама. Лайквайте,
събскрайбвайте, абонирайте се, всичко правите. Ще има и друго клипче за Когама. Благодаря, че ме гледахте.